Пепи, благодаря ти. Ще говорим отново за счупени стъкла на автомобили и за много надупчени ламарини на автомобилите, но не следствие на вандализъм, а следствие на войната, която продължава да се води в Украйна. С разказ от първо лице Лазар Радков, който се завърна преди часове, можем да кажем, защото за него сигурно дните се сляха в часове. Лазар Радков, който беше там на мисия да отведе генератори, този път не за кувьози, не за медицински линейки, а да помага на хората, пострадали от войната. Той е тук в нашото студио. Здравей! Здравей, Злати! Спи ли се след подобно нещо? Успяваш ли да събереш мислите си въобще след емоциите, които преживя? Опитвам се. Все още имам да наваксам много със едния, много недоспиване имам. И така, особено след всичко, което се случи. И сега това, че ни обстреляха, нали, смисъл това, че хора, с които бяхме там, бяха тежко ранени и все още са в болница, че един ябуз за нищо не става. Това е нормално, нали, смисъл. Нормално е човек да го преживява по някакъв начин. И нормално е да се случи, когато човек ходи някъде близо до болните деса. Нали, това е така. Къде всъщност бяхте вие? Ти казваш 1500 км. Къде в Украина бяхте? Ами на няколко места. Бяхме най-близо. Бяхме в зони, където няма бойни действия. Най-близо бяхме източно от Купянск. Много на няколко километра от зоната, където се водят бойни действия. Там се чуват във всички села и населени места. Се чува постоянно гърмежи. Сега дали е артилерия, дали е ПВО, това няма как да знам. Знам, че има хора, които са били отрязани от доставки на всякакви хранителни запаси дълго време, които сега просто разчитат на хуманитарна помощ, хора, които нямат ток, разчитат на генератори, имат гориво и така, помогнали сме там. Разбира се, това нямаше как да... резултира в нещо друго, нали, което не знам как да го определя, но в социалните мрежи някои хора подкрепят това нещо, други хора решиха, че съм безродник, че появих се много твърдения. Някакси на мен ми се стори като да е координирана атака, че капачките, които хората събират, отивали за Украйна, нали, едва ли не се помага за Украйна, което... А ти си показвал много пъти за какво отиват капачките сега. Така. Влизаш ли в обяснителен режим на тези хора? Дължиш ли им нещо сега? Трябва ли да им обясняваш какво? Ами, виж сега, значи специално тези хора, които го твърдят, не защото повечето хора са анонимни, това са някакви профили, не знам какви профили си. Това е абсолютна лъжа, нали, смисъл. Айде, опровергай ги сега, един път да затворим тази тема. Смисъл... Парите за Украина, по каква линия? Парите за Украина, направихме си една кампания миналата година. Това са няколко приятели на мои приятели. Събрахме средства, през лятото закарахме хранителни запаси, сега закарахме генератори. Те изобщо, те са минали дори през, нали, те не са минали през фондацията на капачките, те са събрани по съвсем отделна линия. Написано е 50 пъти, 100 пъти, че това е специално хората, които си дават средствата. Там са за Украйна. Те нямат нищо общо. 100% от парите, които са за капачки за бъдеще, те са за линейките в момента. Даже сега хората, дето разправят, нали, че сме били дали, както и да е смисъл, тук след това ще го кажа за първи път. Направихме първа вноска за петата линейка. Поръчена е петата детска линейка. Тя ще обслужва областите Стара Загора, Ямбол, Сливен и голяма част от Бургаска област. И така. Преживяното по никакъв начин няма да те разколеба, нито да помагаш с капачките и да осигурявате медицинско оборудване. Предполагам, няма да те разобеди да се върнеш в Украйна. Би ли го направил? Би го направил. Сега дали би ходил толкова близо до пограничната зона, ще помисля. Носиш ни едни неща, които да покажат хората. Войната на телевизионния екран е едно, като я гледаме и си казваме, ей, колко е страшно. Обаче, когато си там, буквално си обстрелван, е малко по-различно. Айде сега нека да покажем и разкажем. Това са какво? Сега това са шрапнели, които са събрани от буса. Всъщност общото количество са две шепи. Това нещо лети във въздуха с висока скорост. Само да ти кажа, ти взе най-слабичкото. Това е от обвивката на нещо, което е гръмнало. Вземи ги тези хубави шрапнели. Това е по-тежки парчета. Да. Да, това са неща, които като гръмне нещо, влизат в теб. Шофьор ни беше поразен на две места в коремната област отляво. Претърпява няколко операции, молим се за живота му. Ти какви наранявания имаше? Не, нямам наранявания. Сега разбил съм прозореца, за да може да излезем. Сега вратата беше блокирала, аз бях с бронежилетка. Сега защо другите хора, които са били с мен, нямаха бронежилетки? Сега това си е тяхна отговорност. Въпрос на лична отговорност. Нека да видим обаче как това нещо разкъсва дрехите. Сега, само да кажа, това е качулката ми, която беше в турба в краката ми. Беше в турба в краката ми. Минали са през нея
шрапнели, те са минали през предната част, през където е мотора на буса. Дали могат да се видят, могат да се видят дупки. Не знам дали на камерата. Да, виждат се. Тук отвътре могат да се видят, може да се види прогорял. Тоест, това са шрапнели, които вече са минали през няколко слоя от автобуса, минали са през седалки, минали са през разни неща и накрая са спрели и са обгорели някакъв плат. Войната не е шега. Нали, това на всеки, който отива там, му е ясно или се надявам да му е ясно. На мен ми беше ясно. Аз си знаех си рисковете, които си поемам. Връщам те обаче. И така. Там, откъдето пък ти самия се връщаш, разкажи ни по снимки какво виждаме. Това сте хората, които пътувате с единия бус. Не, това сме хората. Това е буквално една минута след като ни удариха буса. Видяхме, че всъщност нали, това, което чух, много силен тътен, гърмеж, пръснаха се стъкла навсякъде. Много интересно от всичките тези осколки. Автобуса беше пълен с тях. Ние сме били зад шофьора, встрани от него още двама души, зад него шест, зад нас още един. Има дупки на задната част на буса. Тези шрапнели са мили между нас. Нали, смисъл... Пак това е невероятен късмет. Да, значи, това стъкло го разбих с дясната ръка. Оттам изскочихме тези от задните седалки. Вижда се, гумата е спукана. Много шрапнели са минали отдолу. От другата страна, ако се покаже снимка, ще се види. Ще се видят дупките. Има дупки по предното стъкло. Този, който беше зад мен. Това е от стъклото, което се е пръснало. Прорези рани по лицето. Чита стъкло, и са му пропуснали са му окото, очите са му пропуснали, което също е голям късмет. Видях, че мястото, където обаче е паднал всъщност и основната част от атаката с минохвъргачка, всъщност се е образувал и кратер. Образувал се е кратер, да. Все още не съм имал време да се консултирам с моя приятели. А това си ти тук, ако спиш на земята? Това сме двамата, които бяхме в буса, карахме аз и Иво. Това няма общо с войната, просто имахме с един си имаше контузия на лявата ръка, другия си имаше контузия на дясната ръка. И за финал ти срещна там хора, които ти дадоха и повод за надежда, хора, които казват чудесни неща и за България. Това е бус от другата страна. Разбира се, срещнах, имаше една жена, която каза, че е пътувала на много места. Каза, че ако може да избира сега къде да живее, би избрала да живее в България. Срещнахме бесарабски българин, който много ни се зарадва. Неговото семейство е дошло преди 2 века в Украина. И така. Не знам какво повече да кажа, но... Ти не само казваш, ти и правиш. И призовавам всички хора да правят добро, преди да коментират останалите, защото действително, когато човек е последователен в действията си, това си личи. Сутрешния блок продължава. Кратко прекъсване, след това новините в 9 с Ивайло Везенков.